Здравейте, ютубъри! Днес снимаме уроци за вас. Това е, значи, Camtasia. Първо ще ви покажа Fraps. И Camtasia Studio. Значи, ето как да снимате клипове. Това е Fraps. Тегли си от ето тук сега. Значи, влизате в Zamunda, в торенти и пишете само Fraps. Излиза това, влизате и просто си дръпвате това, разбира се. Значи, това е простия. И се дръпвате това. Така. След като го дръпнете, го инсталирате и това е. Така. За Fraps за сега е това. Значи. Ето, значи, тук не съм барал никакви настройки. Тук само на IT натиснах много. И тук аз не съм ги барал още. Ето. Тук сега ви трябва настройки. Добре. Значи, ето тук. Не знам защо мишката ми стана така. Ето тук, като ви излезе това, си избирате къде да ви ги качвам. Аз тук съм си избрал. Да. Генова папа 2. Тук си избирате с какво да снимате, да речем може 8. Но аз нарочно си избрал под ескейпа копчето, защото да не е някой копче, които в игри се използва, защото няма може да пуснете клипа. Нали? Нормално. Така, тук с колко фрейма максимум да снимате. За по-слаби компютри, значи, препоръчам 30 фрейма, но за по-силни 50 фрейма. Значи, тук от дясно Full Size, Half Size. На Half Size е малко по-малко, малко по-малък става клипа, а на Full Size по-голям става. Но както и да е. Аз си снимам на Full Size. Тук тия глупости още не ги барате. Тук ако искате да ви го разделя, клипа на по 4 гигабайта. Но аз неща така. Тук задължително трябва да натиснете отметката на рекорд Win7 Sound, на точката на стерео и рекорд External Left. И тук да го сложите и такова, така. И друго тук няма какво да се барате, тук си избирате с скриншот и това е. Мисля, че за Fraps е това, гордо. Да, ето аз показах откъде си го стегнете, ето ще има линк в описанието. Ето Fraps 3.5.9 build 15586 ретайл. Така. Значи. Това е общо взето за Fraps. С това снимате клипове. И нали просто като снимате клиповете, дай да обясня, влизате и отгоре в играта ви се показват жълти букви. Да речем, какво да пусна? Да речем Minecraft версия Change. Ето, виждате, отгоре ми излизат 40-50. 50 е максимума на мен, защото аз съм го пуснал на максимум 50 фрейма. Когато и са жълти буквите, означава, че не снимат. А когато буквите ви станат червени, означава, че снимат. И съответно цифрата тук ви показва с колко фрейма снимате. Така. И друго, предполагам, за Fraps няма какво да ви кажа. Значи, ако си я изтеглите от Google, не е регистрирана и ви снима само 3 секунди, но тук от Zamunda, като си я изтеглите, ви е регистрирана. Ето, хората начин на инсталация, програмата е регистрирана. Значи, просто инсталирате. Мисля, че тук беше... Ето, просто ще се падне... Имаше едно там, дето трябва да се инсталира. Да. И това е общо взето за Fraps. Довиждане. За сега. Ще се върнем след малко в обясненията за Camtasia Studio 8. Върнахме се в Camtasia Studio 8. Да. Ето това представлява Camtasia Studio 8 и гледа бати и сложно. Добре. Но не. Натискате Import Media. Ето сега интрото първо. Отвори. И ето го интрото. И си импортвате някакъв шибан клип. Това е някакъв, тук съм снимал. Добре, и сега. Да, смисъл, пусна се интрото. Правите така и го качвате. Винаги за интрото се избирате 1280 на 720 рекординг Dimension. Добре. И просто, нали, това са другите ви, но 1280
720 Recording Dimensions. Това сега ви показвам как се конвертират клиповете. Док, дърпате го до отпреде. И сега просто като пуснете... Да, с това представлявам. Сега, качвате клипа. Ето, клипа този е малък. Много малък. И сега да речем... Нали това... Здравейте! Да бе, здравейте ютубъри, днес играем... Как се беше името? Да. Добре, да речем това е екипа. Да. Искате, тук съм казал, пълният абсурдня. Да речем, да. Натискате С. Така. Чакай, фък. Натискате С. Смисъл, не майка ти да е биве. С. Да. Ето, разделям го. И тук да речем аудио. И му намаляте аудиото. И сега виждате какво се получава сега. Гледайте. Превъртим. И да, тук първи го кътнахме. Така. И, нали, вече тук правя всичките булшет, които тук може слагате, да речем, това тук сега звездички, тук някакви глупости, тук и си я мести и да речем пишете някакъв текст на нея, чак сега. Добре. Смисъл сега, да, просто може да спишете текст. Така може да се го мърдате, може да го правите голяма. Добре. What the fuck? Само всичко се е преевал. Накъде? Не, да, нещо. Кой сега вече са готови с проекта и го направихте. Добре. Натискате Production and Share. И тук ви давам много избори. Аз лично избирам MP4 Only Up to 720p. Натискате напред. Ама аз не го натискам. Напред. Така ти да е смисъл. Да, натискате просто напред. Ще ви... И тук да, избират си име, избират къде от качи. Натиснете къде, почва да ви го правим. Добре. И... да. Горе-долу това е за... това. Кажи го е за Camtasia. Така. Между другото дърпат си от тук. Camtasia Studio 8 Free Download. Тук натискате Download. Ако след да го купете, не ви са дато. И да. И на това ще има линк. И още взето за Camtasia Studio. И да, за тези, които не знаят как се качва клип. Сега ще покажем. Рекламация, защото този педерас. Не си педерас. Значи влизаме си в моя канал. Влизате в моя канал. И да, ето, аз имам два клипа качени на Team Fortress и на... пак на Team Fortress мисъл. И сега натискате тук качване. Зарежда се, изберете файл за качване. Избирате си. Да речем Team Fortress, няма съм качил, после там пише отдолу описание. И просто ще избирате какво да речем. Кой да ви е клипа, може да се напишете описание и някакви други булшетки. И това е още взето за как да скачите шибам долен клип в YouTube. И да снимате. Общо взето за Fraps искам да кажа още едно нещо. Че за Fraps трябва да партите, да си напишете номера. Не, всъщност в YouTube трябва да си напишете номера. Ако клипът ви е да речем 17 минути, трябва да си напишете номера. Те ще ви пратят съобщение. И ще пратят съобщение с един код. И пишете просто този код. И вече може да снимате повече от 15 минути. И това ще е. Мисля, че съм ви помогнал. Довиждане, абонирайте се, харесвайте, коментирате и това е.